Здравейте всички ютубъри, аз съм Сих625 и тук сме на Draguxi HD и днеска снимаме седми епизод от нашата поредица Survival, Epic Survival. И да, щупи ми си кирката Айрона. Аз имам диаманта на енчантата на Efficiency 2, бе. Да, ама аз моята диаманта на сега си я пазя да си я енчантна после. Ама сега като намеря 2 диаманта повече за мен, защото аз изхабих от моите. О, може! Чули? Да. Тук си моя редстоун. Да, извинете, че отново не казахме чао. Да. Просто пак, нали, не гледам часа. Абе, как толкова бързо минава времето? От 1 минута снимаме. О, крипърче, точно до моя кол. Да се бега този крипър. Ето кол е за мен. Аз ще купая с айрон кирката да си пазя диаманта. Какво правиш, бе? Моя кол си е тук отдолу, твой си е там горе, сори. Ти кое ниво си? 18, скоро съм 19. И аз 18. Ама няма да съм скоро 19. Аз ще имам при бренч майнинга, защото тогава ще намираме редстоун и който дава доста Диамант XP. можем Да. от нищото. Трябва да намеря са бренч. Който не знам къде е. Намерих го. Така, кол, доста. Добре. Пещера слава, супер! Добре. Але! Колко много лава. Може ли да се тъпа? Чей, не. Мое място. 19 ниво съм си. Да се тъпа ли? Чакай, още не, че има много лава тук. Кажи кога. Сега. Пази се. Ой! Добре. Тук ще си продължиме бренча. Да. Няма да се връщаме там, където си ни беше стария. Ето тук. Аре. Къде? Да. Аз съм си оттам. Чакай, аз с айрон кирката да купавам. Всичко от моята страна си е за мен. Добре. Що казваш? Ама копай от моята страна. Ако нещо се занимавам. И ти също. Айрон не ми трябва. Не, айрона имаме достатъчно много. Кол от моята страна. И от моята. Скоро съм 20. Кое ниво си? 19. И аз. Аз съм скоро до следата 19. Има лава пред нас. Да, и на мене не ми заради чинка, между другото.
Айде, почвам с диамантената. Имаш кол, бе! М? Имаш кол! Аха. Ама тогава копай на моята страна, само че ако намериш диаманти от моята страна, си е мой. Чули? Аз ще си ги копая тогава, ако са от моята страна. Ама ще ги разделяме. Да. Намерил ли си нещо да са? Не. Бренч ще бъде много дълъг. Коя тук? минута е това? А? Коя минута е клипа? 5. Сапа, времето минава бавно. Абе, какво стана? Що толкова бавно са минава времето? Айде, 20 ниво са. Кол. Ела, ако обичаш. Що? Да видиш. Чакай, стой да си изкупая кола малко. Ама не се телепортирай, че съм точно пред лава. Добре. Още не. Още не. Тук съм. Добре. Това кол си за мен. И какво да се телепортирам? Сега ще видиш, чакай. Що не ти зареди чънка ли? Не, нали имаше лава. И? Да, там исках да отида. Ама кола, който си го намерих, по пътя си е мой. Добре. Аз отивам на там. Аз отивам на Бренча. Окей. Уоу. Кое ниво си? 11-то. 11-то? Да. Да, бе. Направим нов бренч майнинг. Не, бе, не на кое ниво си. Абе, на кое XP ниво си? 19-то. Аз съм 21-во. На бренч майна ли си? Не, аз почвам нов. Що? Защото тук има яки работи. Редстоун намерих. Окей, може ли да се телепортирам? Вече Ама, съм. ама близо ли е до нашия? Излизам. Телепортирай ме, моля се. Тъпа. Отпи се. Шей, трябва да отида близо до вода. Добре, телепортирай се. Нали да ме телепортира се? Ама не знам къде има вода. Това е лошо. Човек. Окей, тъпа. Дарк. С буква Д, арк. Знаеш ли как се пише? Да. 1, 2, 3, влизай. Чакай. Давай. Не. О, добре. Не, моля те. Едно сърце и половина. Умирам. Не. Умрях. Телепортирай се! Добре. Готов си. Дай си ми кирката, бе. Дай кирката. Не в мене. Как ще не е в тебе диамантената кирка? Не в мене. Ето я. Добре. Маля как се изплаши. Всичко важно ми е тук. Опа! Целият левел ми се изгуби.
Еми,